Ново спешно отделение за 1 000 000 лева беше открито в университетската болница Света Анна в София. То е оборудвано с зала за постоянно наблюдение на пациенти. В центъра могат да се приемат 22 души едновременно. За спешното отделение е изградена и площадка за хеликоптер, който ще превозва хора в критично състояние или органи на донори. Мобилизирането на спасителен екип по въздуха изисква най-много час за екипажа и ще струва между 1000 и 3000 лева на час. Полетите ще заплащат от Здравното министерство. Това е инвестиция за 1 милион, която е напълно достатъчна за покриване на всички стандарти. Хеликоптерите са един обикновен санитарен транспорт. А дали ще бъде докаран с хеликоптер или с линейка, целта е да бъде докаран възможно най-бързо на това място. Преди 2 седмици всъщност правителството одобри допълнително 20 милиона към бюджета на Министерството на здравеопазването. И с тези 20 милиона всъщност се финансира първо увеличение на заплатите на работещите в спешната помощ, както на линейките, така и в спешните приемни отделения. Второ, възможността да има ето такива спешни приемни отделения. Ако се помелите на пътя с колата си, или ви бутне кола, или паднете, или имате тежко състояние, ви имате нужда от това зад вас. Нямате нужда от нещо, което е кръстено спешно приемно, но вътре има един лекар или един фелшер, който със слушалката си и въпреки всички си способности може да направи само това.